We came in Sofia, Bulgaria to meet you, my dear Stoika Krasteva, and we are located in the famous Grand Hotel Millenia Sofia. I want to welcome you in the protagonists of a UBC series and really thank you that you came here to tell us about your lifetime story. Благодаря ти, Никол, на теб и на ЛБЦ за тази покана и за това интервю. Let's take your story from the beginning. I know you started in football, not in boxing, at a really young age, in your neighborhood. Is it true? Да, това наистина е така. Започнах да играя в футбол с децата от квартала и в един прекрасен ден децата просто липсваха от игрището. Тогава се поинтересувах къде са отишле и ми казаха, че са отишле в боксовата зала. Така отидох за първи път до боксовата зала, за да видя какво е грабнало техния интерес да остават футбола и топката. Не ми беше интересно, погледах малко и художествената гимнастика, също не беше моя спорт и така си тръгнах. Един ден, обикаляйки по училищата, моят първи треньор от родния ми град Добрич се срещна с мен в училище и ми предложи да отида в боксовата зала, да видя какво е да потренирам, защото моята класна, която беше по физкултура, му е казала, че има едно спортно момиченце, което може да види и да му предложи. Така започна моето спортно хоби, да го кажем, с бокса, защото в началото за мен всичко беше като на игра. Исках да ми поставят задача, аз да я изпълня. Не съм се целяла в някакви високи постижения, в големи резултати. Но след като ми поставяха някакви задачи, ден след ден се опитвах да ги изпълнявам, те идваха и новите и тогава се породи моята любов към спорта бокс. Исках да се докажа, че всичко това, което правя в залата, мога да го направя и на състезания, да покажа, че не е напразно този труд, положения в залата. Така, за първи път на 20 април 2000 година участвах на републиканско първенство за жени. То беше пуснато като проба. В мъжкото първенство бяха сложили 4 двойки жени, които да участват, за да видят дали ще има популярност, дали ще има интерес. И така започна моето първо участие на републиканско първенство. Аз участвах директно при жените, никога не съм играла на девойки. На 14 годишна възраст играх при жени. Станах републикански шампион и това ме направи много щастлива. Спомням си първите 10 и последните 10 секунди от мача. Всичко останало ми е мъгла. Спомням си накрая, отивайки пред треньора си и го питам, победихме ли? И той вика, да, как ти я отказа? А всичко това за мен просто е една мъгла. Нещо, което не си спомням от еуфорията, от напрежението, което съм имала. И така първия ми мач на 14 годинки се състоя с жена, която беше на 33 години, но въпреки това успях да се преборя. И това ме мотивираше през следващите години, че няма нищо непостижимо. Въпреки че тогава бокса не беше олимпийски спорт, женския бокс по-конкретно не беше още олимпийски спорт, аз исках да се доказвам, да затвърждавам тези републикански титли, а след това започнах да мечтая и за големия бокс, за европейски първенства, за световни първенства. А така, когато разбрах вече, че женския бокс е олимпийски спорт, мечтаях да взема просто медал от Олимпиада, защото това е прекрасният завършек за всеки един състезател. You were very enthusiastic, very ecstatic. You loved your sport. You had a very good beginning, knocked out everyone, so you were thrilled. But that is the one part of the story. The other part is, I'm wondering, at that time, in Bulgaria, in Sofia probably, the boxing in women was not like very popular. So I'm wondering, you were trying to make a living as well, to live your life, so you needed some money. Can you tell us a little bit about your decisions, your thoughts about this period of your time, which was so crucial? Да, наистина бях много ентусиазирана от тази победа. Исках да се доказвам, да се развивам. Това беше още в детството и така следвах мечтите. Реших след завършване на спортно училище да отида да уча в Национална спортна академия с бокс, за да мога да се развивам, да имам повече време за тренировки и така резултатите да се прехвърлят и на международния ринг, а не само в България. Но дойде един малко по-тежък момент за мен, тъй като женския бокс не беше толкова развит, колкото е сега. И нещата бяха доста по-сложни. Нямаше пари, на мен ми се налагаше да работя, за да се издържам като студентка. И така имаше един период, в който отказах дори да отида на лагер за едно европейско първенство, защото трябваше да работя, нямаше как да се издържам. Тогава се появи новото ръководство в федерацията, идвайки господин Инински,
си говорихме и намерихме правилния начин, за да мога да продължа и да се състезавам, и да уча, за да не се налага да прекъсвам едно от двете неща. И непосредствено след това резултатите дойдоха. Вече представяйки България на Европейско първенство през 2011 година, аз завоювах бронзов медал, което беше голям успех за мен, защото виждах, че труда и мечтите могат да бъдат реалност, след като така започнахме да работиме като един екип. Ръководството, треньорите, състезателите и започна да се сформира един отбор. Наистина екип, който да показва, че може да се случат нещата с много труд. Щастлив съм, че имам възможността да кажа хубави думи за Стойка. С нея сме преживяли много време и много моменти на трудности, на хубави моменти. И това, което ме прави щастлив, че тя в крайна сметка успя да сбъдне мечтите си. Пътят, който сме извървяли, беше много дълъг. Имаше трудности в самата федерация, имаше трудности и в тренировъчните планове, но се умяхме да достигнем до успеха. Какво бих могъл да кажа още за Стойка? Това е един изключителен човек, който знае как да преследва мечтите си, знае как да работи, знае да отстоява себе си, въпреки трудностите, които трябва да се преодолеят. И в крайна сметка се вижда, че това, което тя се е лишила, с това, което се е преборила, има смисъл, има качества. Самата тя е пример за подрастващото поколение. И това ме прави щастлив, че аз и тя и целият наш екип сме част от този успех. Защото това показва и говори много за нашия труд, за това как хората, младите, подрастващото поколение трябва да са обединени и да успяват. Това е, което бих искал да кажа за Стойка. И искрено се надявам, ние в момента работим заедно и успехите, които сме пожънали с нея, да ги пожънем и отново тя като треньор. И искрено вярвам в това нещо. И ще устоявам принципите си, начина си на работа, екипността, която е едно от най-важните неща. И нека нашата работа с нея като екип да бъде пример и за обществото, и за подрастващото поколение, защото това е едно от най-важните неща в днешния ден. Успявайки, трудейки се, нашия спорт е пример за много и изгражда качества, които са дефицит в днешното общество. И показвайки, че когато се трудиш, имаш лишения, устояваш себе си, не винаги всичко върви както на теб ти си иска. Не е лесно, но в крайна сметка ти успяваш и изграждаш качества, които са нужни в днешно време. И това е много важно за подрастващото поколение. И искам да апелирам подрастващото поколение, че да гледат, да следват примера на Стойка. Защото Стойка е един изключителен човек, воин. Малко ще са думите, с които мога да изразя, но това е много важно. Благодаря. Дори в момента настръхвам, като чувам въпросите. Беше много вълнуващо. Това е невероятно изживяване. Това е един резултат на нашия труд, на емоции, страхотно нещо. Бях се изолирал, защото беше рано сутринта, си спомням. Бях се изолирал сам в един апартамент
и не исках с никой да говоря, никой да виждам и гледах матч. И вярвах, аз бях убеден, че тя толкова много е израснала и духовно, и ментално, и че беше и подготвена много добре физически, че ще успее. И след като успя, аз бях най-щастливия човек, дори говорейки в момента настръхвам, бях един от най-щастливия човек на света. Преди да тръгне, аз си казах, че ще успееме и искам за рождения ми ден да ми донесе златен медал. И тя го направи. 2011, you won your first bronze medal. And from that point, you started to think of boxing not only as a hobby, but more professional. And then it was the big news that at the upcoming Olympics in London 2012, first time in history, women boxing were allowed to participate in the Olympic Games. First time. This was huge. I suppose this changed your whole mind about boxing, and you started to think and to train more professional for the goal to go there and to kick the ass and to go to win a medal. What happened? Tell us. Да, 2011 година завоювах бронзов медал на Европейското първенство и това беше преломния момент, в който вече започнах да мечтая за олимпийски игри, защото женския бокс стана олимпийски спорт. Така екипно с ръководството, с треньорите започнахме да мечтаем заедно, да работим в тази насока, за да може България да бъде представена 2012 година от жени. Така завоювах квота. Чрез уайлдкарт участвах на Олимпийските игри, но това беше едно много голямо предизвикателство за мен. Чувствах се много щастлива, че ще представям България, но имаше един преломен момент, в който аз не успях да издържа заради всичките очаквания, заради всичките въпроси, зададени от журналистите. Така аз прегорях чисто психически. Успях да победя един матч и след това загубих от бъдещата олимпийска шампионка Никол Адамс. Но не е проблема в това, че съм загубила. Проблема в това, че не показах какво бяхме изградили и какво можех заради всички тези въпроси и тези очаквания, които тежат на всеки един спортист. Но от тук нататък вече боксът стана професия, а не хоби. I cannot relate to that, but you were devastated. You were crushed. You wanted it so much, but you didn't have it. But life goes on. I just want you to tell me what give you the inner strength, what give you the support, what give you this oomph to go on and to succeed, because you had a very successful career after these Olympic Games in 2012. So what make you continue? Да, тази загуба я преживях много тежко. Тя ме накара да се чувствам все едно света свършва, защото на тази възраст приемаш всичко в двете крайности. Или се получават нещата, или не се получават. Но благодарение на екипа, с който работих, благодарение на семейството, на приятелите, те бяха хората, които ме вдигнаха и ме накараха и ме мотивираха да продължа да се трудя и да покажа, че някъде съм сгрешила, някъде общо сме сгрешили, за да може да последват други успехи, да докажем, че някъде сме сбъркали и можем да се поправим. Тоест хората, които бяха около мен, ме накараха да се изправя и да продължа. Но това е един много труден период за всеки един спортист. И ако ги няма правилните хора до него, той не може да се изправи и да продължи. Много често кариерите на спортистите приключват точно в такива преломни моменти. Но благодарение на всички тези хора, аз се изправих, продължих и започнахме заедно да мечтаеме, че можем да представяме на следващата Олимпиада женския бокс, да минем през ред други състезания, в които сме претърпели и успехи, и неуспехи, но да покажем, че най-важното е да намериш сили и да продължиш. So you managed to overcome your despair, because in life it doesn't matter how many times you fell down. It matters how many times you managed to stand up, and you did manage to stand up. And not only that, you did very well. You had huge participations and won medals in European Championships, World Championships. You had a huge career. Tell us a little bit, tell us about this stage of your life and these participations.
След тези трудни моменти човек трябва да се изправи и да продължи. Така се случи и с моята кариера. Хората, които бяха зад мен, ми помогнаха да се изправя, да продължа. И така стигнахме до 2014 година, в която успях да завоювам златен медал на Европейско първенство. Преди това пътя беше доста труден. Имаше моменти, в които пак падахме, ставахме, изправяхме се по турнирите и продължавахме. Но това за мен е един преломен момент в моята кариера, когато трябваше да покажем колко сме израснали като характер, защото там в директен сблъсък за влизане в медалите срещнах вече настоящата олимпийска шампионка Никол Адамс и трябваше да я победим, за да влеземе в медалите на европейското. А не само, че я победихме, а успяхме да станем европейски шампиони, което за мен лично е много специално състезание, защото един рунд ни делеше пък и от отборната титла да станем европейски шампиони отборно. Това е едно прекрасно състезание в моето съзнание, в моята кариера и то ми показа, че без значение в какво препятствие трябва да прескочим, през какво трябва да минем, ние може да се изправим и да продължим, когато сме заедно, за да завоюваме още медали. И така вървяхме заедно по пътя до 2016 година, в която взехме сребърен медал на световно първенство. Там не успях на финала да се справя с представителката на Казахстан и загубих. Но този сребърен медал смятах, че е върховата кариера в моя живот и трябва да сложа край на състезателната си кариера. Познавам Стойко като състезател, имам честа да познавам от 2012 година. За мен беше изключително удоволствие, когато ми звънна и ме попита за работа в моя клуб. Веднага естествено с отворени обятия приех и бях изключително щастлив да работя с професионалист като нея. В началото тя започна като треньор и тайничко се надява да се върне да завоюва медал от голям форум, от който само единствено оттам нямаше медал. Няколко пъти така и казвах, че има качествата и имам огромно желание да работим заедно и да постигаме нашата обща мечта. В началото отказваше, след като мина сватбата с съпруга и така в един прекрасен ден за мен тя ми съобщи, че е готова да се върне и че има желанието да се пробва да участва на Олимпийски игри. Аз и казах, че ще дам всичко от себе си, ако ми гласува доверие и за мен ще удоволствие да работя с нея. Тя естествено ми гласува доверие, почнахме да работиме. На първата квалификация, за жалост, се случи COVID ситуацията, която бе прекъсната, знаете, в Лондон, след като тя победи 2 мача. Тогава беше така голямата въпросителна, кога ще е другата квалификация, дали въобще ще има квалификация. И това беше така малко непостоянно за нас, тъй като трябваше постоянно сме в някаква форма и да сме на щрек. Чакахме постоянно кога ще излезе датата. Единственото хубаво беше, че ние имахме ясен съперник, с който трябва да играем. Това беше състезателката от Русия. И готвихме се индивидуално и само единствено за нея. Знаехме, че победим ли ние ще се класираме за Олимпийските игри в Токио. Така че този жокер ни беше така доста добре за нас. Готвихме се като за професионален матч и мисля, че обиграхме всякакви видове ситуации, които тя може да ни противодейства и съответно ние да й противодействаме. Нещата мисля, че се случиха и COVID ситуацията така. Хубавото нещо беше, че тренирахме спокойно, нямаше наплив от журналисти, нямаше кой знае какъв интерес към нас, тъй като така медиите бяха насочени към други състезатели. И това спокойствие, така, мисля, че се отрази добре на нашата подготовка. По време на подготовката Стойка беше перфектна, безупречна, абсолютно изпълняваше абсолютно всичко, всяко едно задание, всички технически задания, които бяхме така изготвили. Състезател, с който е удоволствие да се работи всеки треньор с такъв състезател. Имахме и трудни моменти с оглед на контузията, която тя получи на силната и лява ръка.
няколко месеца преди квалификацията. Мислихме, че отшумя контузията, пазихме ръката 2 месеца и непосредствено при квалификацията не повече от 3-4 седмици пак удари ръката. Така, това беше един преломен момент, който тя го преодоля и показа, че е силен характер и силен боец. Може би 3-4 месеца сме тренирали само с предна ръка. Но тя беше готова и беше толкова целеустремена и толкова така надъхана да направи това, за което е тръгнала, че единствената въпросителна и притеснението ни беше дали ще има въобще квалификации, дали ще има олимпийски игри, а не толкова съперничката Салоянова, която бяхме победили по време на тренировъчния процес. Отивайки в Париж, безапелационно победи рускинята. Следващия матч на полуфинала с Чакирогу, мисля, че така не беше правилно съдийството, но може би това ни мотивира да станем още по-перфектни и да работиме така в малките грешки, които бяхме допуснали тогава. И в малкото време, което остана до Олимпийските игри, бяхме още по-целеустремени и знаехме, че сме на прав път, с оглед на това, което показа с победата си с Салоянова и тази така непрекомерна загуба, бих казал, от Чакирогу. Това ни надъха още повече. Отивайки на Олимпийските игри, тя не беше поставена, тъй като не беше играла в тази категория и нямаше достатъчно точки за разсейване, но това не ни попречи да победиме 5 мача. Беше в дълъг поток, среща всички силни съпернички, може би виетнамката, която играхме първи матч, може би беше една от най-трудните съпернички, което я победихме. След това лека по лека бяха ни по-познати. С американката бяхме играли на Странджата. Тя победи преди това на полуфинала в годината на Странджата. Китайката беше доста труден съперник, но Стойка абсолютно обезличи още от първия рунд. Ни даде въобще да играе, изнервия и мисля, че показа, че е класи над нея. След това на полуфинала с японката разликата беше огромна. Даже в клинчовете, на един-два клинча, тъй като трябваше да бъде по-груба в клинча, видяхме, че тя е нестабилна в клинчовете. На няколко пъти даже я задържаше да не падне. Супер джентълменски ферплей от една страна. Вече за самия финал ние бяхме отишли там да бием Чакирогу, така че тя толкова много искаше да победи и бях убеден, че ще вземе финала. Просто четя го в погледа и в така огромното желание. Там вече в Токио се борихме с килограмите, не толкова с съперниците. Времето беше изключително влажно, страшна жега. Тя ядеше почти нищо, за да поддържа категорията си. Гледахме и правим по-малки тренировки, за да не се изтощава преди мачовете, защото подготовката ни беше доста дълга, изтощителна и знахме, че сме направили нужното, за да постигнем това, за което сме тръгнали. Така че, стигайки до финала, въпросителното ми беше, може би, преди влизане в медалите. Притеснението на мен като треньор ми беше за китайката, тъй като беше така сочена от фаворит от букмейкерите и тя беше поставена на номер 2 в схемата. Първо беше Чакирогу, втора беше китайката. Но минавайки вече китайката, бях сигурен, че Стойка ще на върха на стълбичката накрая. Единствено преди финала трябваше да потискаме емоциите, които тя имаше, защото много искаше да си го върне на Чакирогу с оглед на прекомерната загуба в Париж. Така че само трябваше да е спокойна и чисто тактически да се придържа към плана, който бяхме изготвили преди финала, но след първите 2 рунда тя пак показа голяма класа и показа, че доста по-класна съперничка от Чакирогу. След втория рунд тя беше повела с 5-0 и 2-та рунда, така че финала вече почна да показа и висш пилотаж от всички боксови приеми, които може да покаже. След финала изключително бях щастлив. Аз още след втория рунд ти казах, че титла олимпийска титла. Може би след финала еуфорията е толкова голяма, че ние двамата не осъзнахме какво сме направили, какво велико нещо сме направили. И може би като се върнахме тук 1-2 седмици след това, като
ни дърпаха телевизии, журналисти нагоре-надолу. Може би тогава осъзнахме какво сме направили, но през цялата ми подготовка беше удоволствие да работя с нея. Тя е изключително професионалист, изключителен твърд характер и като си постави за цел нещо, няма как да не го направи. Никога не е мрънкала, никога не е казвала това ми е много, тичането ми е много или бокса ми е много. И за моя радост никога не се е съмнявала в моите качества като треньор или в задачите, които съм ми казвал. Никога не е питала, защо това, защо теди, какво си, нужно ли е толкова да бягаме, или нужно ли е толкова сила, или нужно ли е толкова рундбокс, тъй като на Белмекен преди квалификацията може би сме правили по 17-18 рунда бокс на ден. Така че изключително удоволствие да се работи с спортист като Стойка и пожелавам на всеки треньор да има такъв състезател. So from 2016, I know that you retire from boxing as an athlete because you thought at that time that you had reached the peak of your career and you wanted to transfer your knowledge to the young generation as a coach. And you did that. Да, след като не успях да участвам в 2016 година на Олимпийските игри, смятах, че постигането на сребърен медал на световно първенство е върха на моята кариера, тъй като вече напредват и годините и всичко става много по-трудно. Тогава следващата ми мечта беше да предам моите знания и умения и да помогна на младите поколения някой да постигне тази мечта, която аз не успях, медал от Олимпийски игри. Така започнах своята кариера като треньор. Започнах да работя, да предавам своите знания и умения. Може би около година и половина работих като треньор, докато не се появи моя съпруг. След появата на моя съпруг в живота ми, така той ме подкрепеше като треньор, но явно виждаше, че има още какво да дам като състезател. И така той ме убеди да седна да говоря с президента на федерацията Краси Инински, за да мога отново да се завърна живот и здраве за следващи състезания, да покажа, че още има какво да дам на бокса като състезател, а не само като треньор. Тогава така отидох и седнах да разговарям с Краси. Той прие много радушно новината, че искам да се завърна. Имахме такива разногласия, които изгладихме с разговори и продължихме екипната работа, но вече с подкрепата на още един човек, моят бъдещ съпруг в екипа ни. So, you come back again in your boxing career as an athlete, as a boxer, female boxer. And from that point, I know that you won some medals. Can you tell us about these medals, about these participations? Така вече, навлизайки и съпруга ми в моята състезателна кариера и връщайки се отново към състезателна дейност, започнах подготовка за предстоящото европейско първенство, на което ние бяхме домакини в София. То мина по прекрасен начин, успях да стана европейски шампион отново. И моята най-голяма изненада на финала беше, когато съпруга ми, освен че ме награди с златния медал, ми предложи и брак. Това пред цяла зала, пред медии, пред всички. Просто може би го сравнявам по същия начин, както да чуеш своя химн националния. Същото е чувството, така отново ми се подкосиха краката. Така че това също е едно много специално състезание за мен в живота ми. След това вече ми разказват как е преминала цялата организация. Всички са били задружни. Треньора Фикрет Реджебов, съпруга ми, Краси Инински, тогавашния министър на спорта. Всички заедно са изградили тази схема, така да кажа, да ме награди и след това веднага да ми предложи. Защото той няма как да стигне до тази зона, ако те не му съдействат всички хора по веригата. Така че това е едно невероятно състезание. И в края на 2018 година имахме световно първенство в Индия, което не протече по най-добрия начин. Успях да завоювам отново сребърен медал, не можах да стана световна шампионка. И това ме накара наистина вече окончателно в моето съзнание да сложа край на кариерата си, защото вече имам съпруг. Искам живота ми да тръгне в друга посока. Купнея за дечица, да се разрасне семейството. И наистина, пак казвам, с напредване на възрастта не виждах какво повече мога да постигна като резултати. Така че в края на годината 2018 сложих край на своята състезателна дейност и отново се завърнах към треньорство.
So in 2018 you stopped boxing, you retired finally, and you started your career as a coach. You moved from your town 300 kilometers outside of Sofia to Sofia. You get married and you work as a coach. At that time you met your future coach, you didn't know until then, Bobby, which I think make a huge important role in your decision to come back for the Olympics in 2020. It was her idea, maybe your husband helped a little bit. Can you tell us the story, because it is very, very interesting and it is the gold standard, the most important time in your whole career. След сватбата си мислех, че живота ми е поел в друга посока. Искам да имам семейство, деца, вече да обърна другата страна след спорта. И същевременно с това съпруга ми ме подкрепеше да бъда треньор, за да предавам своя опит и умения на по-младите поколения. Така започнах, прехвърляйки се в София, защото той ми заяви, че няма да дойде да живее в този град, в който аз живеех в момента, Русе, и трябваше аз да се прехвърля при него, да живея в София. И така се обадих на Боби Георгиев да работя като треньор, като негов колега в клуба му. Така започнах 2019 година работа при него като треньор, но няколко месеца по-късно, така шеговито, къде в къщи съпруга ми, къде в залата Боби, къде двамата заедно, се шегуваха, още може, върни се, имаш още какво да дадеш, така го подхвърляха. А винаги, когато има нещо, което не си постигнал, то е нещото, което те грезе отвътре. И така, подхвърляйки и в къщи, и на работа, става ежедневие и наистина започнах да се замислям дали пък така не мога още мъничко и наистина да стисна зъби и за тази Олимпиада и да взема това така желано нещо, този медал от Олимпийски игри. Съюзиха се заедно и с тогавашния треньор на жените Фикрет Ереджебов и Ангел Ангелов. И те така ми подхвърляха да се завърна, че видиш ли няма кой към този момент да представя България на Олимпийските игри. И един ден отидох да се видя с Краси с идеята да му кажа, че не мога, вече съм в напреднала възраст, имам си съпруг, искам да имам дечица и не искам да се връщам като състезател, искам да продължа да работя като треньор. И отивайки, както си говориме, той ме подхвана в друга посока и аз, да, добре. И така се появи отговорът, че ще се завърна да играя. Най-интересното беше, че връщайки се след обед в залата на тренировки, казвам на Боби, да знаеш, че казах на Краси, да, ще се връщам да играя за Олимпиадата. И той в първи момент така ме гледа и не може да повярва, че съм взела това решение. Стъпвам на кантара. Бях така по едни къси панталонки, тениска и маратонки, 61 кг. Като махна дрехите 60 и си правя равносметка. Категорията е 51. 9 кг надолу. Но веднага мисълта е кой ме накара да казвам да, че ще се връщам. Това си е мой проблем и ще си ги оправям. Така дойде моето поредно завръщане в спорта. We are on 2019. You had retired from boxer. You work as a coach. You married. You wanted to start a beautiful family. All nice and pinky. But life came and your coach came and give you this idea along with your husband to participate to the upcoming Olympics in Tokyo in 2020. You had like 2-3 months like to prepare yourself for the qualification, but you said yes, like you give it the chance. You wanted to have this medal that you were dreaming since the beginning. Наистина плановете се за да се променят. Имах си планове за семейство, за дечица, но всичко се промени с отговора, когато казах да, ще се върна да играя за Олимпийските игри. Никой не предполагаше, че ще предстои пандемия и ще има такива промени в човешкия живот. Но задружно с целия екип успяхме да преминем през това доста трудно. Много често казвам, че благодарение на всички тези хора, които са стояли до мен през цялото това време, съм успяла да се справя с всички препятствия. Защото връщайки се, казвайки да, ще се върна да играя
на Олимпийските игри. Аз смятам, че квалификацията е след няколко месеца и още няколко месеца до Олимпийските игри, т.е. много кратък период от време. Никой не предполагаше, че всичко ще се проточи толкова дълго. Имах голям проблем с свалянето на килограми, защото бях ги изпуснала доста след моята почивка. И завръщането ми се отрази отрезвяващо, че бързо трябва да ги свалям. Но пак казвам, екипа ми помагаше, целият екип, по най-добрия начин. Успяхме да се преборим и бяхме в една много прилична форма, не в най-добрата върхова форма, но в много прилична за квалификацията в Лондон, която се състоя през март месец на 2020 година. Там успях да победя 2 срещи. Имахме така с екипа перипети, през които трябваше да преминаваме и там, тъй като за първи път аз играх с новите бандажи, които се правят на ръцете, а ръкавиците бяха доста тесни. И първия матч не успях да си вкарам цялата ръка вътре в ръкавицата, тъй като тук е доста издуто и ръката ми остана полуотворена. Първия матч го изкарах с полуотворена ръка, но и през това успяхме да минем заедно с екипа, за да продължим напред. Победих и втория матч и бяхме много щастливи, защото вече само един матч, една победа ни делеше от квотата за Олимпийските игри. И много добре си спомням, вечерта дойде треньора и каза: всичко се прекратява, всичко замразява. Не знаеме ще продължи ли, ще има ли Олимпийски игри заради пандемията. И така го приех доста трудно този момент, защото някак си вече помирисвах квотата, а не мога да я взема. Прибрахме се в България, като не знаехме какво ще се случва. Бяхме под карантина 14 дни, в които исках да спя в залата, за да мога да продължа тренировките, защото в моето съзнание нещата щяха да продължат в най-скоро време, а не след година. Така поддържах някаква форма, както намерих за добре. Не успях да се преборя за това да спа в залата. Спях си вкъщи, но пък използвах апартамента за тренировъчна зала. Съпруга ми беше ми донесъл оборудване от залата, което се пренесе вкъщи и така бях си обособила едната стая за тренировъчна. Използвах стълбището на входа нагоре-надолу. Когато нямаше хора, тичах по стълбите, защото няма как да изляза навън, под карантина съм. Беше доста труден период, но пак казвам, благодарение на хората, които са нон-стоп до мен, успях да се преборя с този труден емоционален момент. Така след това се поотпуснаха нещата и започнахме целенасочена подготовка, като просто знаехме, че някога във времето ще продължи квалификацията, но не знаехме нито кога, нито къде. И един вид всичко започна наново. Успях да приема нещата малко по-философски, че всичко е трябвало така да се случи, за да имам по-дълъг период от време за подготовка, за да съм във върхова форма и за следващата квалификация, и за предстоящите Олимпийски игри. Така в Париж се проведе втората квалификация, на която успях да взема квота. Може би през този дълъг период от време между първата и втората квалификация успяхме да преиграем всякакви варианти срещу предстоящите противници, за да бъдем готови за всякакви изненади с Боби. Той е работохолик, не спира да гледа, да се интересува, да мисли как да предостави нещата на състезателя така, че да може да ги изпълни по най-добрия начин. И така, отивайки вече в Париж, взехме квотата, но пък не успях да стана първа. Загубих от представителката на Турция, която беше подставена под номер 1 в световната ранглиста. И това го приех като леко разочарование, че пак някъде нещо не съм успяла да направя, да се подготвя пълноценно. И това ми даваше стимул през цялото време до Олимпийските игри да не спирам да се трудя в трудните моменти, да нахлуват тия мисли, че трябва още нещо да направя, още нещо да подобря, за да мога да съм по-добра от нея. Тоест, туркинята ме стимулира да тренирам още повече и още повече за Олимпийските игри. И така дойде прекрасния момент за Токио, Олимпийските игри. Ние тръгнахме въодушевени и с нагласата да вземем медал. Не съм тръгнала с идеята, да, аз на всяка цена ще стана олимпийски шампион. Просто исках медал от Олимпийски игри. Това, което съм копняла през целия си живот. Да взема медал от Олимпийски игри и наистина вече да сложа края на моята кариера, на състезателната кариера. И
по стечение на обстоятелствата така се случиха и нещата. Излизайки жребия, беше доста тежък за нас, тъй като представителката на Виетнам е много силен противник и си казахме, че започваме от финал на обратно. Тоест, преборвайки първо представителката на Виетнам, ще имаме по-леки стъпки по пътя напред. По същото време, когато ние бяхме в Токио, президента на Федерацията Краси Инински имаше рожден ден, обаждайки се да му честитя и той казва: искам само да ми донесеш медала, нищо друго не искам. Аз казвам: добре, ще се постарая. И той: не, обещай ми, няма да се стараеш, ще ми обещаеш. Това са едни такива спомени сега, които също са допринесли за моето психическо състояние и за моя стимул да се боря във всеки един матч с пълни сили, за да представиме България пред целия свят и да бъде накрая България над всичко. Така, всеки един матч беше труден сам за себе си, тъй като по време на пандемия всичко беше много различно. Ние бяхме ограничени от целия свят. Пътувайки от Олимпийското село до залата, пътувахме с автобуси, в които влизаме. С един брояч ни броят колко човека влизаме, лепят стикери, след това разлепят стикерите, пак ни броят при слизането и влизаме в едно коридорче. Т.е. ние нямаме изобщо досег до света. Само и само за да може да се проведат игрите и да не се отлагат или изобщо да не се състоят. Минахме през какво ли не, за да извоюваме този златен медал. И може би така най-паметната среща е финалния матч с представителката на Турция, от която загубих по-рано на квалификацията. Там бях готова на всичко, за да докажа, че съм по-добра, защото тя ме стимулираше през цялото това време да тренирам и още, и още, и още. Свършва първия рунд на финалната среща и Боби казва: взимаме го, всичко е наред, продължаваме да се придържаме към плана, който сме изградили преди това. Свършва и втория рунд и той ми казва: честито, взели сме мача, вече можеш да се забавляваш. И това ми даде крила да изляза и третия рунд да играя толкова отпуснато, наистина да се забавлявам. На финал на Олимпийски игри да се забавлявам, защото сме си свършили работата в предните два рунда. А за да си свършим работата в предните два рунда, ние сме си свършили работата в годините преди това. И така вече, побеждавайки човека, който е поставен под номер 1 в световната ранглиста, изпитах огромно удовлетворение. Защото през цялата ми кариера, която е 23 години, ме е водила максимата, че труда винаги се възнаграждава. Въпреки трудностите, въпреки отказванията, въпреки перипетиите, наистина накрая моят труд се възнагради. Казвам моя, но той не е само мой. Той е труд на ужасно много хора, които стоят в сянка зад състезателя, за да може той да се представи по най-добрия начин. И така вече, завоювайки златния медал, се чувствах ужасно горда. Наистина да накараш целия свят да стане на крака, да слуша българския химн, да гледа българското знаме, то да стои над всички останали. Това е нещо, което не може да се опише с думи. Това е нещо, което трябва да се изживее и го пожелавам на всеки един състезател. Това е емоцията, която дава смисъл на всички трудности, на всички мъки, през които човек е преминал, за да достигне този връх. И вече, идвайки си в България, когато ме посрещнаха на летището с питка, с народна музика, това са си едни такива изцяло български обичаи и традиции, които ме накараха да се чувствам още по-горда от това, което сме направили по време на Олимпийските игри в Токио. Ние пътувахме някъде около 24 часа, цялото пътуване ни се събра и пристигайки на летището, аз просто не знам ден ли е, нощ ли е, не знам на кой свят се намирам, но виждайки отсреща всички тези усмихнати хора, дошле заради мен на крака на летището по нощите, може би имаше група от около 20 на дечица там, виждайки изкриците в очите им, щастието, гордостта, това ме накара да разбера какво сме направили. Преди това аз наистина не осъзнавах какво сме направили в Токио. Осъзнах го, когато видях всички тези деца, когато следващите дни се срещах с хора, които дори се разплакваха от щастие заради този успех, които ни обясняваха как са ставали през нощите, за да гледат мачовете сутрин рано,
как са си зарязвали работата, за да могат да изгледат мачовете, как са стискали палци, как са плакали с сълзи заради този български успех. Това ме накара да осъзная наистина какво сме направили и да ме накара да продължа този път, да предавам опита и знанията си с все повече сили на младите, за да може те да следват този път и от поколение на поколение този спортен хъс да продължава да се дава, да прославяме България по целия свят. И без значение дали сме малка държава, да показваме колко голям дух и колко големи сърца имаме и колко много можем, когато работиме задружно и в екип. Това е пътя и историята на олимпийския медал от Токио. So you had everything. You had your dream, even an Olympic medal, a gold one, the best one. So you are the most appropriate person to tell us what your suggestions, not consultation, just suggestion to the young generation, what they should sacrifice maybe from themselves to become champions. Преди всичко искам да им пожелая да бъдат здрави, защото здравето е най-важно, да бъдат целеустремени, да не се притесняват да мечтаят, да се борят с всичко, през което трябва да преминат, за да постигнат мечтите си, да не се отказват пред нищо. Защото дори в момента да изглежда, че е невъзможно, това нещо след време, ако те толкова силно го искат и се мъчат да го постигнат, ще стане реалистично. Така е с моя медал. Така че да мечтаят, да се трудят, да вярват на хората, които работят с тях, да бъдат силни и да постигат мечтите си. I want to thank you really for coming here and tell us your amazing lifetime story. Thank you so much. И аз благодаря.